Хайде, Красьо! Давай по-лежерно и това. Аз още не разиграя, кой не можеш. Въобще, рядоста ли малко по-назад да ми бази? Не бяга много. Къде по-назад? Това насам. Много насъде. Аз се обучиш, аз не съм тук някакъв невец. Това беше думата работа. Оле, ти знаеш къде идваш? Умрасото. Аз това питам дали искаш. Преди филма също, излязме пуканките, още на... Защо знаете колко бавно е пуканки? Аз ги язвам на първите 5 минути. Да, защото знам. Той е супер бавно ги яде. Филма Една по една. Ма колко така не е сладко, ядеш една по една. Тя взима така 4 пръста и тъжи. Аз знаеш какво правя, като се пукаме у нас пуканки, слагам ги в купите и ръс още сол. Няма пълно. Месечко ме е много солено винаги. Аз им слагам солевен пипер и честно на плата. Но той е де сладки пуканки. Виж ме не там, няма където се браха да си говорят, а също ме. Също ме, видно какво ще О, да. Абе, какво стана в тези групи? За какво връщаш топите един или други отбор? Не знам. Сега ще имаш огромна гигантска баболечка на чук. Това е комар, мъжки. Махнете. И забелязах, почти всички мачове се връщат топ. За какво? Ферплей. Нали печелиш терен или топка? И ти я даваш тази топка. Реално печелиш нищо. Но това главният играеш в Спартак. Или в Бресен. Главният си? 20 номер е нашия човек. Да. Точно като мен. Кой е 20 номера? От тяхната. Виж го. О, Аз табуретката са ли? тениската на клуба. Сигурно има един метър от мен. Кажа, аз чувам. Да, ама това много смешно. Много му ясно. Нали да, аз не съм казвам. Виждаш и в тези селски групи някой спорим, значи биш. Да, между другото е най-добре. Да. Бяга бързо, бе. Бяга бързо. Отиде. Едваме. Първи, че ме гол от игри на воли. Дай! Горе! Браво, бе! Бачкай! Още Ерик! Идва! Ерик! Не, тя Марко спуска го. Следните малко го допълнява. Атлетико Мадрид. Мирослава. При положение, че знаеш, че белите са кормови. Окей, това го изясни. В момента, в кое село се намираме? Просто да ползват Да, има логика, ама не сме на някакъв международен турнир, селски.
Това си финал. Да, вика, но тук ли идвам ли да гледам? Към че къде си? Аз мисля, че има навесисти и пейки и работи. Тя чака да съдим мотор. Утре разгара на дербито. Утре са от 4 часа. Ох, ще бъде. Утре много да е така. Юнайтед Ливърпул и Катуница И аз съм на работа. Катуница, какво дербия бе? Не е Катуница с Катуница. Кой са мач, какво да гледам тя? Катуница я го дам. Не, те са в друг груп. Те я го дам напред. Да. Те миналата година бяха много добре тази година. Кой е плакане? Много падат тази година. Защото в футбол това не това се рекордно. Колко много сме такива. Много дебеля, много интересно трябва. Чакай. Колко ти бе? Ама не пускат никой. Митта ни го пуснаха. Къде бе? И ползата. Голяма работа. Къде ви ползвате? Там нямаше да ни Останали споделя. въпроси ми задаваш. Ева. Спуска остра по земя. И то бий са. Ето го. От тук с едната ръка направо му залепна на ръкавицата. Той има такива О, ръкавици. обаче, Рита хубаво. Така се случва. Аз ти, топката мина, аз тръгна да бъде. Той само чух груп. Само вратаря. Вратаря викне ли аз, трябва да съм мах. Той, нали? Ами да, значи съм мах. Дай ще на Това минаха 8 минути. Бе. напрежение. Те за кого се борят за нищо. За още една вид трибуна. Първо. Ево те тука, надясно. И отиват. Трубо. Английски са номер 1. И че на толкова инвестирани пари, стадиони и трибуни, било е да не съберат И играчи, нормални футболисти. където в момента няма. В момента от тия, където играха, Ой, Митя, ще кажеш, че беше на... Колко съм дал да... Не, Да, бе. вкара. Много са из такова, изхамали отдалеч. Дупка ли има? Има дупка отзад. Тя чака да отиде. Сценария. Това време не е било. И не намери топка. Не, няма. Той не се има нужда. Помниш ли в късъдница не е ден? Да.
На тебе е залепнал отдолу. От балтона. Там е... Той уди. Тук видях, ти си го... До не ми... Сам паднал. Аделя се е пригала като мен. Да. Гошо? Соля. Брехно... В смисъл, моите се принесят при историята вече. Че сега трябва да учите. И много съм хубава сега. Не бе, той хубава си, но ти казвам, че е къс сам. Кой на кой къде бе мач? Много нелогичен пробив. Аз преди като видя футболисти деца, да съм искал и си му казва, вижда. Не ме пита един път, каквото се направих на една контрола с бот. Уизер, самолетът. Не, той паднал и отивам аз на контрола с бот, аз съм Спартак. Гол. Викам сега на тези, че му се доказвам, много съм надъхан. Ботев трябва да вземат. Пълни ви. Отивам у нас преди матча. Нескафе. Само Нескафе, чисто Нескафе. 4-5-6 лъжици Нескафе. В толкова вода. Боза. Какво значи боза? Гъсто, да. Оттам 2 дози азотен бустер. Това. Не знам. 2-3 хапчета климбутерол. Не едно. 2-3 хапчета климбутерол. И отиваме в съблекалната, докато се преобличаме, намирам някакво хапче на земята. Без опаковка, без нищо. Просто на земята има хапче. Взел го, викам това на футболистите, като се готвят само професионалисти. Взел го от земята и спил го. Загрявката, казвам. Шкода. Много се нашпилял. Загрявката, казвам, лета. Скачвам от място, усещам се, че скачвам на 4-5 метра височина. Почвам мача. 10 минути. Сърцето почва да ми лука, се откачвам. Сам да си сървеш И знаеш какво става? Не мога да си взема въздух. Бягам 10 минути и чух, че съм бягал 100 км. И умекнах целя, нямам въздух, няма нищо. И сърцето ми лука, се откачвам. Да, направо че казвам лошо места. Той принца, това е за асматит. Той тук някакъв мускул има на аортата, дето от него умеква и поглъщаш по-голямо количество въздух. Обаче моето направо ти казвам, не умекна, направо се удърви, не мога да взема въздух. Това всичко имаш ли си представя, че се слуша после? Не, Митя, какво да направя, само ти мога да възползваш този запис. Аз го качвам в YouTube. сам да са... В YouTube ли го качваш, бе? И от тях го има всички и всичко се чува. Те бая хора ги гледат. Сърце минало. Не може ли без? Не, как ще кача може без звук? Мали, това е скандал. Защо не казва по-рано? Среда. Ничего, много лево не съм по страна. Пращам тя да прати. Да, дал го и съм разкрил, хорина. Тя от само не завият към село. Не е хубаво. Им чувство.
И всички са отказали кипъра. Браво. Не трябва, то вече прекалява. Браво на всички. На всички. Да. И Пламен. Той много няма избор. Да, толкова на работа от една седмица. Какво каже човек? Да, е чисто откачан това. Що? Вземи някакъв нов майна. На 40-45 години някъде. Това се слуша, да знаеш. Това е централния. Да. Не, на работа. Чай ще записваме. Вземи да някакъв тяло. Имаме да покинем проблема. Да. Бяхме нещо. На дупката. Това е за картон. Много е набора. Много е набора. Да, бяхме май 18 или 19. Аз тук как го прехвърлях? Той си мисли, че е на Крумия. Той е на центъра почти. Бъркал върта. Кой е спаден? А, така да? Добре. Да, дай на 4. На 4. За да форма. Си бутне на 2. Пак може, така. Идва Ерик! Кой ще предложи? Айде, Баксино! Лъжи го! Лъжи! Много тук там. Браво, идеално! Защото обарна прекъсва здесь. No. Колко е там? В наказателно. Да, ако обърнем се близо от неговото наказателно. Това е противник, футболиста само фаул. Без нищо. Те нямат атаката и маркова. Те стига, че една им стига. Кой го е Хикси? О, нема е това. Те нямат по-раз дълга.
Сега едно центриране. Красиво се обяснява мотивът на този картон. Мацик гледам, че никой не иска да влиза вътре. Мита, това гол ли ша? Не знам. 3 на 6. Оттам. Първа атака. Знаеш кой терен беше много хубав на времето? Не знам какво стана. Той по едно време го заебаха тревяса до Беркут на Бресник. Не знам какво се случва с ония сезон. Той ми напомня на това. Много. Защото и той е така на рода. Да. И он беше и бая добре, огромни трибуни с козирка. Е така на рода. Няма нищо, ми не бързи, не подаваш. Те не ме бият, не бързи. Играл съм до зело, ма. Терен. Мисли, един мач имам там. Ма не беше някой... Той не се пътка наистина. Май се отгъна гледаме. Това няма фал, бе! Ще му слушаш, да? Ами няма фал! Аз мисля, че с контузия, за това се излучва, защото не се настъпва. Защото не се огънал глезна, са контузия. Абе като падови ми викаш. Да, бе. Дават доста картони, че да си молят. Не от най-бързи стройка. Айде. Не се очаква, че си Да, ти гледа. по-млади момчета си мисля. До 20-та минута, 22-та минута и двата отбора нямат сериозно положение. Аз очаквах, че са някои 17-ки, 19-ки. Те за това са тук, не? Да, типа виж как приключиха май. Но по едно време бяха много добре. Гол. Шведа, къде е? Значи е за второто. Задна. Не става така. Не може да направи задна хубава вече. А то се вижда, че е задна. Ами да, бе, ама! Що колко е рито? Рита Баранич. Ама ти въобще не виждам бая хора.
25 минути. Връщай дарита! Връщай дарита! Ага. Да, гледа как е замъглено. Да, тук вече обръщаш към вратата. Да, гледам топката сега. Колкото трябва да пълни с един, защото получава напред, няма да е назад. Това се говори. Не, той се е бил вратата. Няма ли картон, бе? Какво стана с картоните? Какво става с тия картони? Кой ги е забрал от тях? Ето за всичко искат картони. Има ли резултат? Какво става, Иво? Да, толкова съгласен на Антони. Тези неща са окей, ама той не ми е казал, че ще живее в мизерия и такива работи. Така че колкото иска за мирно. Да се нервира, той много добре знае, че в момент ще дойде на нещото. Аз не съм знал, че идва в Кипър, че ми се плаща силен ден и ще взимам много Кипър. Вече не какво да ти кажа? Не ми да. Точно? То просто не се струва. Ами да, че и предния път не остави 2 км, ако не се скаква, тук в София се превърна.
Да, и после на другия ден да се играл, да се превеше и на другия ден се играл. Марково съм така гледам. Крумово, но се да Марково. Приятели да казват Крумово да добре гледам. Давай, на матч съм. Хубаво, айде бе. Пек на слънце. Това е много Първи корнер. А не, за Марко. Не знам, в поле леш. Водих много велико от гледам. Спери се на слънце. Ти ще седнеш там, бе? Той ще се махне слънцето си. Мичо, що? Да умря. Китайски въпрос. Ще е. Форма. Никой не излиза! Още 10 минути първото по време, 15 минути чука. Горе-долу. Машина, как са разумни, да се тръгнем по-рано. Видно малко.
По-наблизко ми снимаш. Защото не мога да фащам всичко. Знак, дай бързо, дай. Може и биската, може и биската. Данка вземе 19. Ей, много бе! Бината! Как се удари по... Добре, вече ги се връщай. По-бързо. Гей, по-напред, гледай! Обърни се данката. Давай я! Играй чисто, човек. Ма дай му еде! Браво! Пусти му я! Някой да го смени. Не знам, а това вътре разбират полуга. Не, това фана ли го това? И всички седи или пишете, бе. Един пише в тефтера, и он пише в тефтера и той трябва да пише. Да не би... Хубава атака направих. Много гадно ми стана за краса сега. Той няма вина за този гол. Толкова мога да направи смисъл, тъй като си трима човека срещу него. Това ме играеш това матч. Коронавирус. Да, какво направих? Тихам. Коронавирус. 36-та минута. Запомниш за битри? Не. Красо ще иска да си го гледа после. Как му вкарвате? Да. Боя. Не беше боя. Супер. Браво! Мерси. Не, бе, така ти струва. Паднат, няма да има банкет после. Паднат, няма да има банкет после. Обаче, гледай, че направиха една атака и си вкараха гол хората. А пък... Браво! Не знам, принципно от 5 ги слагат, ама... Така ли? Иска да ги пребрах, но Това се какво нарушение беше. Айде, има много време, айде!
Ти долу прекратиш. Ами, защото си мислиш, че не видиш лопти. И аз не не. Вчера беше много кръвно. Днеска Охо! Извинявай! Червения на белия или белия? Ей, корнер ли изчисти оттам? Ще му на корчумче. Абе, нали това казах на красото на Сашко. Дай го във втория гол, Митро. Това беше авто гол. Обаче може 41. Той нямаше, той седята дигнах, мога, че е вътре. Но още преди да ударя с главата, вече вътре. После ще го видим 41 минута. Така, си го направихте сарма. И то не е обикновен, ами дроп сарма. Красьо! Какво правиш, бе? Цък, семено. Иди се разреве. Дай му едно отдяло го зави там. Чоген, дай. Имат бе. Много ме е тежко да гледам някакви машини и да идвам някакви машини. Красно обаче Юсин Болт. Много бяга. Ако го беше префърлил, ще да кофти тръпка. Не става, бе, тут Стив е. Шведа го няма, той за това. Ако върнате сега един гол, може да стане нещо второто по време. Шведа трябва да дойдем. Те виж колко ги натиснаха, бе. Те в началото бяха добре, ама сега нещо... Не знам, май да. Кой? Всичко умпите. Той черно къздъл вътре. Аз направо съм. Черното кафе. Защото един отговаря от центъра до тук, другия отговаря от центъра до там. А други цяло. Да, не. Той седи на линията на последния клуб и вижда дали има засада. Сега в търнането да вземе какво засада и... Да, точно така. Само момента за апартамент.
Изкара. Добра атака. То може че на 2 минути. Аз трудно да снимам 2 минути по-рано. Айде гола. Ей! Купичко направи. Как паднат колето, пуст! Чичката се отнася. Само не завали. Играем! Сука! Запазя, само не дай бъде, запазя. Стой с кръпа. Съвсем! Ваня, рака, браво, бе, Антоне, браво, бе! Браво! Спокойно, сам чувак, имаш чувак! Отвън върви топка. Внимавайте се. Не е съвсем терен. Вижте, тя отвън върви. Браво!